Когато в града се появи първата рикша на Тодор Пасев, русенци я гледаха с подозрение и насмешка и прогнозираха, че странното превозно средство ще изчезне след броени дни. Амбициран на всяка цена изобретението му да пробие, а защо не и да носи хляб, майсторът конструира вече трето возило, което непрекъснато модернизира. Тапицирана седалка, която се трансформира в легло, дървена маса за хапване и напитки за туристите, музика по избор, атрактивно осветление и бърз транспорт до всяка точка на града. Така 24-годишният Тодор Пасев сам рекламира своята рикша. За русенци той е познат като любител на екстремните преживявания. Човекът, който 3 години поред вади от студените дунавски води кръста на Богоявление, който изкачи връх Мусала посред зима само с рекламна фланелка на гърба и който не се отказва да експериментира и рискува. Последната ни среща с Тодор беше минути преди да потегли с рикшата за Варна, след като реши да опита късмета си на Богоявление, този път в морски води. Какви са най-шантавите идеи, които имаш за модернизация на рикшите? Еми, има възможност да се направя като виловлач. Примерно да направя отзад нещо като тиглич и фактически да има още два човека да се возят. Тя ще бъде олекотина конструкция, нека тая тежка и ще бъдат по-просторна. Другия вариант е да направя триместна, да е фактически самата седалка да бъде триместна, само че е по-широка вече. Сега специално за зимата съм планирал да я направя пък закрита с отопление, газово отопление, което ще бъде, нали, подходящо за сезона. Не ме предстоява, че ще има сняг навънка. Много идеи имам. Въпросът е дали ще успея да ги реализирам, стига да имам средствата. Надявам се постепенно да успея да направя още няколко рикши, които ще бъдат в най-хубавите български градове. За мен това са Пловдив, Варна, Бургас. София не го харесвам толкова много, защото там движението е много неприятно. Но някой ден може и там да пусна рикша. Какви са шансовете и хобито ти да стане бизнес и да можеш да печелиш от него? Човек трябва да опита на всяко едно място в този живот и аз съм моряк по професия, бях подал документи за да пътувам по морета, където заплати са наистина в долари и са солидни заплати, но това за мен е друга реализация, която дори и без да пускаш родината, може да човек да просперира. Стига да положи много труд.